стъпки автоматично на хора, които получават компетенцията от категория B за мотопеди от категория A. Второто нещо, което искаме, е мотоциклетите категория A1, A2 и A да има допълнителен курс на обучение, за да може хората да познават мотора, да знаят какво представлява мотора. Мотора не е кола. Това не са старите мотори, от когато е закона за движение по пътищата, Ниши, Ковровец и така нататък. Това са мотори, които са развиват скорост от 400 км, мощност над 200 коня. Млади хора, които взимат книжка, един месец по-късно се преселват на едно друго място. Третото нещо, което искаме, е тези мотори от категория A1, A1, A2 и A да могат свободно да се движат по магистралите, по скоростните пътища, защото техни капацитет и възможности позволяват. Следващото нещо, което искаме, е младите шофьори на мотори да могат и да имат възможност да се крият в големите градове и да се спасяват в бус-лентите. Защо? Защото те не знаят да карат. Хаосът е пълен. Всеки в България кара на всякъде по пътното платно. Затова четвъртото или петото нещо, което беше, е младите шофьори и на всичките ние да може да се движиме споделено в булеварните и по шосета. Това означава какво? Ако е двулентово платното в една посока, лявото платно се движи плътно в ляво, дясното плътно в дясно. По средата се образува един коридор, по който ние спокойно може да караме. Така спираме да нарушаваме закона и да се време между колите, да застрашаваме нашия живот и здраве, както и този на пешеходци и на автомобили. Следващото нещо, което искаме, е да бъдат поставени предпазни мантинели, така наречени, на местата, където най-често се извършват пътно-транспортни происшествия и то с ментален край на двойно непресечена линия, където се правят обратните завои. И никой не се съобразява с това нещо. Това са местата горе на Надяс, Надежда, сещам се за Студентски град. Следващото нещо е изравняването на скоростта с автомобилите по магистралите, по скоростните пътища, както и по цялата републиканска пътна мрежа. Когато караме по магистралите и караме с 100 км, как ще спаси това нашия живот, като ни заминават рейсовете и камионите, тежкотоварните коли? Така че това са безразсъдни неща, които трябва да бъдат променени, трябва да бъдем чути, за да може да караме, да се измерим нашето место, не само на пътя, но и на живота. Последното нещо, което е най-важното нещо за мене, това е да има адекватно наказание за нарушение, когато в пътно-транспортното происшествие има потърпевши със средна, тежка телесна повреда или смърт. Те да бъдат преквалифицирани като престъпленията срещу личността и хората, които са ги извършили, да лежат в затвора ефективно. Не може да убиеш един човек и да лежиш 15 години в затвора с нож, а примерно да те прегази и да е 3 месеца условно и да се спишкаш на 6 месеца. Обидно е. По този начин и другите участници в движението ще започнат да ни пазят. Това е, обични брати и сестри. Затова сме се събрали. И ако нашите искания не бъдат взети на внимание, не бъдем включени в комисии, в които можем да платформа да направим закона такъв, че и ние да имаме место в него, защото закона трябва да е балансиран. Закона трябва да е за всички, не само за едни определени участници в движението. Тогава ще ви призова всичките да излеземе на протест. Но не само представители от цяла България, ами да излеземе всички до един.